Ето тук беше катастрофата, за половин час разчистиха. Няма стълпотворение, няма тапи и така. А Тим нареди, връщай се без ремарке, остави им ремаркето, те нямат место. Don't give them hard time. Викам, аз не им гивам hard time, бе. Аз кротко дремя. И така се връщам обратно сега без ремарке. Вижте какво е бил този пазар. И така по 94, 294 от Франклин, Уисконсин, се оказваме на 294 преди 90-ката. Ето ви в ляво Ривърс казино, 190-ката, най-късата магистрала, която може да стигнете до летището О'Хера. Искате да ходите в Рокфорд, крайно вдясно. Искате да ходите в Чикаго, вече не може да ходите тук, защото на 294 сме. Ето там е изхода за Чикаго. Следващия изход на миля и половина е Ирвин Парк Роуд, Стейт Роуд 19. 55 мили в час. Неприятно е да караш бобтел. Камиона непрекъснато се сейка, клати се, ходи налява надясно, а ремаркето го държи. Защото сега тежестта е отпред на двигател, отзад имате два диференциала, кардана и ами гледайте се, който не е карал, той не мога да разбера разликата. И в двата случая се движи камиона, но в единия случай малко по и така подскача. Ето ви летището О'Хера, бе, ето там нека се защо се е приземило. Я тук да видим сега. Сега ще минем точно, ама е сега точно на Лоренс Авеню. Ето, даже има и табела. Ето по Лоренс, което завършващите обратно на летището О'Хера на Манхайм. И Емил Лучков веднага даде сведения. Вика, бре, това гледа повече от мене. Има някой път, задават ми въпрос и аз шаш не мога да трябва да намерят за какво става въпрос, наистина. Но така. Сега, затова са тия камери, защото с две оси по-малко трябва да чаржат транспондера. И затова айде ABF, този закъсал и са му пратили друг да го прибира. Мале, разкачат дабали. О, не. Ето кило съм теглил колко? 99-та до 2005-та, мисля, че беше, или 2004-та. Абе, 5 годинки. Амбрияжи, бе, не дават да минеш 100 мигач турих. Е, те затова не ги пускам. И аз съм лош. Те са лоши и аз съм лош. Его той измисления просим. Той тук седи. Непрекъснато. Торил едни чорапи върху обущата си. Това кръстовище тук е сигурно е от 8 години, 9.
Още в Паналпина работех и не го помня. Там храстите седи. Не знам. Интересно е да направиш такова изследване. Този, който горе беше един славичък, който си живееше в Мотел Сикс, скоро го видях човека на една моторетка, такава, една тротинетка, не тротинетка, такова, 150 кубика. Тук до 150 кубика караш без, без двигател, без книжка, исках да кажа. И сега по Манхайм, ляв завод и така, до Белмонт. И оттам се прибирам. Ето бе, калмар, как ги разтварва. Карват ги тук на някоя линия странична и почват. Дойдохме на Франклин Авеню, а тук е Уолф, а на Уолф е червен светофар. Але, то Питър Билт е по-стар от мене. И само като видите трейлера и като видите камиона и ви става ясно, че е контрактор. Там с един камион. Там с минимални усилия, поддръжки, техническа, външен вид, няма значение какъв е. Важното е да се изкарват пари. Знам, аз съм минал по този път, така че неуспешен бизнесмен се оказах. Да. Не развих бизнеса по-широк поради мързел. И много обичам да хода на екскурсии, да се разходя. Аз не работих едно време. 6 месеца пачкам, 6 месеца из Европа. Германия, България, Румъния, Италия, пътешественик. Ама, нищо. Аз каквото съм видял на моя син, един път си говорим и му казах така: пожелавам ти една десета от това, което аз съм видял да видиш. И ще бъдеш много щастлив. Ето следващия светофар е Кандилайн Роуд, където свършва Франклин Авеню и на запад продължава като Грин Стрит. Сега поради невъзможност и по-нататък няма такъв Тортън. Трябва да дойда на Гюмезарския спидуей тук на Ирвин Парк Роуд да си взема кафе. И разликата е от тук с Тортън е от тук до небето. Много зле си тия. И са големи марлячи. Кенефите са им ужасни. Слава Богу, няма да ода там. Сега разширяват тук Трокстопа, нещо правят разширение. Не знам Трокстопа ли ще разширяват, друго ли ще правят там конкурентна бензиностанция, не знаем. Тук беше един, така как се казва, възвишение. От дупница му викат Рит, като Дренски Рит. Свалиха го, изравниха го и ще правят нещо, ама може да правят разширение на Трокстоп, не знам. Къде отиваме? На Архо, Арджо. Джо Посио не го произнася правилно. И там не съм ходил, не знам, сигурно от миналата година. Може би. И какво става? И ето сега минаваме БДЖ. Нема човек с пушка, за мен не охраняем. Така, като ходя да карам Херинга, не от тук по страничния път, там дето е червената кола, там няма спирки, няма ПДЖ-та. Директно на север, Лудел. Ето това е Лудел Роуд, която става Тони и Тони. Ландмайер, втора чупка и сме при Херингата. Така. А сега все по Ирвин Парк Роуд ще вървиме, докато стигнем до... Там една чупка има, пак през БДЖ-то трябва да минаваме. Минавам през Розел. Ирвин Парк Роуд, Сентрал. И отивате на Гари. Гари. Там е. Трябва да взема частни уроци аз преди Васко Чалга Парти Интернешнъл.
не мога да правя произношенията коректно. Да. А, проспектирен ю, е, ето Светофар, другия, там има Макдоналдс, отляво има Уендис, има Малка Плаза, има Автомивка, има Unlinens ли беше някакъв магазин за такива материали, за плат, за, как се казва, плотове, иска да кажа, плотна. Кукуруко, Палома. Ето тук по този мост беше моста на въздишките. Скирус и Раков. Ходиш с някаква полекиня, много бясна луда. И реши изведнъж да ме запознава с майка. И викам, Киро, като гледам тая, каква е луда, представям си каква ще е майка. Тук е моста на въздишките. А във Венеция се казва моста на въздишките, Риалто. Е, уважаеми другари, какви разходки имах до Венеция, до Милано, неколкократно, многократно. А ето ви, пристигаме в Розело, уважаеми зрители. Тук живее един мой приятел, моторист, шампион, младеж, красавец, баща на две деца. Денката, бе, денката живее тук. Направо виртуоз, виртуоз. Укаране на мотори. И къде дойдохме? На 13:10. Тук ще минеме под ПДЖ-то и вдясно ще видите един жилищен комплекс, който скоро го направих. Ето, Вилича в Розело. 13:10, БДЖ, американско. А ето тук направиха грамаден блок. Грамаден. Браво. Чудех се преди какво беше тук, стари сгради. Разрушиха ги набързо и направиха този блок. Народа иска апартаменти. Я тук да направим едно лево ляво престрояване. А, уважаеми зрители, защо правим ляво престрояване? Защото трябва да правим на Мичам. Мисля, че беше Мичам, ляв завой. Пресичаме ПДЖ-то и от другата страна веднага хващаме Сентрал, която ни довежда до Гери. Иначе трябва да го догоре да върва, па да се отклонявам, па да се връщам. Има една опция, но там е забранено за камиони, въпреки че аз много често не я спазвам. Минавам от там, но сега вече не минавам. Мак, мака, сета, мак, браво, мак. Ще да го изчакам, защото той е на десен завой. Е, къде минават куфара, ПДЖ с скок. Този е такива изгърбени ПДЖ-та, такова са за ниски трейлери, талаберти, за тия ролер бедовете нашите. Има един стикер, който казва, внимавайте на прелези, железопътни прелези, да не се заклещи. Там. И като дойде влака, да не ви бутне. Ето това е Сентрал. И по Сентрал си вървите, тук отляво е резиденшал ерията, отдясно има малка индустриална зона. Е, това е тук индустриалната зона. Ей, тук на Електрифлекс. Правихме едно време пикапи, нема вече, нема, сменяват се клиентите, разбирате ли? А те какво правят тук, уважаеми другари? Правят нещо с стълбовете старите, електропроводи, да. Ето, той е Розел Комерс Център. Тук сигурно 3-4 години не съм идвал.
нямаме работа тук. Я тук сега погери един завой надясно, на север и веднага на светофара първия, веднага вляво. Архол. Арджо, както казва. Е, там нашите трейлери са наредени. Виждате ли ги на доковете там? R&M, R&M, R&M. Е, там ще ида да направя Swap, се казва. Swap или Switch. Swap е по-скоро правилното. Така. Ето и втора водоноска тук. Смяна на трейлерите. Оставам празен, вземам пален. Дават документите, карам ги в Expeditors и прашай Григорий. North Gary Avenue. О, ще ми изпаднат зъбите, бе. Чанетата искам да кажа. Зъби не останаха много. Тия фабрики сигурно ще ми липсват много след една година, да речем, като се пенсионирам. Те правят помагалки за такова. Санитарно. Лифтове, туалетни, всичко. Ето тия са панкарки, които работят тук. И сега трябва да видим какво ще правим ние. Ами ще оставим тук на първа, втора, трета врата. Я тук да видите как караме с 33 мили, имаме 4 деветки. Представете ли си какво чувство е това? Айде, 93 000 мили. Аре, ле, как спират те тук. Как спират тези юнаци с криви калпаци. Тук не трябва да затварят офиса на Бойко Борисов. Пожарна команда. Таска. Тук и аз спирам, защото като те видят и ще търчат. От едната страна тук са пожарникарите, тук са от другата страна полицаите. Ето има една стара, много стара машина за гасене на пожари. А тук има гара и таска. С един вагон, който е от времето на динозаврите, оранжевия вагон. Имаше един съветски филм Зелена и фургон. Кой играеше там? Един много известен украинец, мисля, че беше. Не Михаил Поговкин, а Борис. Ба, как го забравих, бе? Бардуков или Брандуков. Чингисхановете как ме гледаха. Я тук да видим по Ирвин парк, по южната тангента на летището О'Хера. И сега достигнем Симор Авеню, там където е DSV. Правиме чупка дясно и напряко минаваме до Манхайм, защото по Ирвин парк трябва да обикаляме. Не е много, ама тук е по-пряко. Ясно ли знаете, съм по пътя на най-ниското съпротивление. Се движа. И тук правим една моторна спирачка. Ето ви DSV отсреща, там правим много често Абот. Следващия склад е FNS и следващия е Шенкер. Табери Шенкер. CR Express. И там отидоха да работят от Пана Опина. Не, в сивата отидоха. Андро отиде, Бойко Борисов, Румен.
обаче той после отиде в FedEx. Той е старо куче. Шеф на пожарната в Разград е бил. И се ориентира в обстановката. Ние докато за първата работа и там сме сгодени за нея. Сега тук мога да вървите направо, но мога да вземете и надясно, така, още, по, още по-кратко. Да. Аз, защото обичам такива завойчета. А отляво, а отясно. Леле, аз забравих да ви кажа, в съботата, като ходих при Благо, като ми излезе един след Ли Манхайм по Октан, там има една фирма за такива брави, ключове, ама тя е голяма, много голяма. И като излезе някакъв с един бял пикап, добре, че го удържах, така ще аз се нацеля в него, обаче излиза без да гледат. Е, са, аз не съм карал и бързо, бе. Но ще и да се разлепя, но бързи рефлекси, бързи, като на умрял кон, ме спасиха. Ето сега, тук старите сгради, Озинга веднага тук взе и направи бетонов възел. Не, тя навътре тук, надясно има, ама сега се взеха и тези площи. Гледайте сега, една компания, колкото е по-голяма, става още по-голяма. Това е идеята на корпорациите. Да. Вижте тук бетонобъркачките, работят, работят. Смесват бетона и с всички са Kenworth 800. Kenworth 800, големия мракояд, с по-широката му цура. Е, тук с кой идвахме? Трябваше нещо да връщаме на DHL и тук е единственото място, където мога. Трябваше за чужбина нещо да пращам. Си спомням, но вече забравихме. Е, това е единственото място, където мога да върнете багажи някакви, които са от чужбина, дошли тук и за чужбина да ги връщате. Ето ви 294 отгоре. Как мъмчим се по дороге. Где, куда? Где по дороге? Ето ви една Хонда, която току-що ме изпревари с 4 ауспуха. Това беше първия супер мотор CB 750. Има и хилядарки, има и 6 цилиндрови. Не само дойчовците правят такива. А сега да повървим малко по Манхайм. Манергайен. И как се гонат. Мустанга и Хондата. Виждате ли ги как се гонкат? Тук е 30, обаче те джиткат яко. Ама тук къде се джиткаш? Къде се състезаваш? Е, тук това са все коли полицейски. И той японец, тук ги продава само той. Хондата успя да се премести в платно, където ще върви бързо, защото отпред там има товарни камиони, товарни коли, а ние сме тук през острова. Казах ли ви, че това е Хонда 750? Много як. Това е едно време нещо, което... Абе, това може да е повече. Това е скъп мотор вече. Той е антика и... Аре, бе, давай, бе! Седуаров, дай му газ на то Хюндай, бе! На Армитаж, на Армитаж, наляво! Аре, бе, кона!
Знаете ли едно време за Рексоната? Нали имаше един дезодорант Рексона в Португалия? Това ми го е казвал Мигел Дамазо Пейшото Манета от Каза Бранка Сулсел, провинция Алентежо. Мой съ студент от моята група, 11-та група. И Мигел, аз бех 2 метра, той беше 1,50 м. Ай, 1,60 м да е бил. Много финен човек. Много възпитан. И Мигел Дамазо Пейшото Манета. Той казваше следното. Джо Босио ме издирва. Сега забравих за какво говорех. Забравих си мисълта. Аз не знам за какво говорех. Еми, като се сетя, ще ви кажа. БДЖ и пристигаме на новите складове. Вижте, кукави се. Само че на южната страна или на северната страна ще деливериме. Тук е Сива Logistic, ето ви Expeditors Internationalis, Expeditors International. Ето ги има някакви табели, какво пише тук? Expeditors Receiving Check in the Far West, next door 70 to Ramdora. Сега трябва да имаме в лява и в лявата полоса. Лявата лента, Forward Air, това отпред. Абе, за какво ви говорих, бе? Ама не може, телефонни разговори, съветско документално кино, преписка по Viber с България и вече ще си загубиш нея къла, ами не знам какво ще си загубиш. Верно, сега не мога да се сетя за какво става въпрос. А този какво прави, бе? Толко си мисли, че го чакаме, че влезнем му на зрещото, бе. Седуаров, ние да не сме... Ние да не сме от... Аз ще чакам тук разни гърци от южните съседи да си местят багажите. Не, не, сега не мога да спреш точно на гейта, на входа. Абе, верно ви казвам, за какво говорех сега? Забравих централно, тотално забравих за какво говоря. Еми, прегледах старото видео, не видеото, което направих преди малко, преди 5 минути, и говорих за Мигел Дамазо Пейшото Манета, който ми казваше защо дезодоранта Рексона, помнят го тия, моето поколение, помнят тази Рексоната. Защо не се казвало Рексона? А се казвало, в Португалия се казвало този дезодорант Рексина. И обяснението на Мигел Дамазо Пейшото Манета беше следното. Казват, Рексината е, той казваше така, Рексината, демек, защото не е Рексона, там е Рексина, Рексината е Рексона закона. Тоест, Рексона кона, а на португалски кона е женски полов орган. И затова са го кръстили не Рексона, а Рексина. Ей, чак сега се сетих и то благодарение, че прегледах видеото, което направих. Това вече старостта е страшно нещо. Деменция, немощ, мозъчна, полова, всичко. Кошмар. Ще си фърлиме въжето. Да. Я гледайте тук какви хубави складове има. А вие мислите за суицидални, имате суицидални намерения. Спокойно, Седуаров. Днес измислих нещо гениално, което ще подпомогне транспортната индустрия. Какво е то? Как да си изчистите стелката на камиона? Какво е? Еми, нали се образува кондензат тук от това?
и се образува кондензат от климатик. И на вас ви трябва следното. Трябва ви вода. И може да ползвате този кондензат, като напръскате с химическо вещество, някакво оцет или нещо друго, стелката, и след това сложите там, където капе кондензата, и свършвате работа. Еми, това е гениално според мен. Те простите неща са гениални. Ще падна. Да куда май да катилис? Куда май да катилис? Така викат ръснаците. Викат, докъде се довлекахме. Е, сега ще ви го демонстрирам. Първото нещо, което трябва да направите, увеличавате оборотите. Така. След което взимате химическото вещество. Това е оцет за чистене. Оцетът за чистене напръсвате стелката. След което гениално я поставяте къде е капе. И така тя ще се напълни с вода. И ще се накисне добре и ще се изчисне. Последно съм бил тук на 24 април. 23 април. Референс номер. Кой е номера на камиона? 5713. Това е номера на ремаркето, забравих. 673 ли беше? Горе-долу, да. Аренем. Driver's license, National Identification Card. Agree. 5 минути. И сте готов. Хюго. Ето бе на Юлиан камиона, бе. Central States. Той само на отпуск. Той камион тук от последния път април, като идвах, не съм го виждал да го мърдат. Така. Същия го имах, абсолютно същия дарак, само че си... мой имаше по-добър външен вид. Неговия боята изпопадала, изпобеляла и така. Сега обаче се оказа следното, че трябва да съм на северната страна. Аз тук от Архо, както казва Аржо Босио. Аз тук деливари не съм правил от тая компания тук. Тук ги прави деливарите Тед Зарвос. И то албанец. Един от албанците там. Ерик ли към беше? Както и да е. Така. И сега казват, сега обикаляш и отиваш от северната страна. Еми добре, обикалям и отивам в северната страна. Сега тук пак питам, трябва ли пак да се регистрирам там? Да, трябва. Ама тук вече имаме security. Ето сега тук вече е друга работа. Мале, то некъв новобранец паркира 100 часа. С този мак. Еми да.
Те такива ги турят на такива длъжности тук, ама и заплащането им е съвсем друго. И аз сега тук да видим, тук ли сме или не сме. Аз обичам да се разхождам. Три офиса имат. Да, три офиса. Аз само съм отишъл до първия. Сега отивам на втория. Ето така, хоп. На десно огледало. Точно на линиите. Ясно? Виждате ли тази бяла линия? Под конец. Айде сега от тук по Манхайм на север до Ирвин Парк Роуд. Оттам на 294 и заминавам за Абот. Пак на север. Както рано сутринта за Франклин, Уисконсин. Ето е 294 отгоре. Тук минаваме отдолу. Ако не знаете, да знаете. Е на червено почти. Айде, на тъмно-жълто минахме. Тридесет и две минути. Дори може по-малко там, където бех. Expeditors в Melrose Park. И излизаме на Бъкли. Тук правиме 43, Мартин Лутър Кинг, пресичаме 40, но и се озоваваме в Абот. При Бернис. На която сега трябва да им пратя съобщение, че съм аз и съм тук. 3.38, искахме в 4 часа там. Ето ми Бъкли Роуд, 130 мицата. Следващия е Белвидер Роуд, който отива в Лакиган. Аре бе, давай 100 Land Care, сега ще светне червено. 100 Hoover. Къде си го запомакнал? Ей го са. Тъпанар. Да, сега той ще излезе на зелено, но аз не мога да излезе, защото съм лява лента, ама нищо, има време. 3.46 на 25-ти, вторник 24-та година, 43, Мартин Лутър Кинг Джуниор, пресичам сега 41, федерален път. И виждам отсреща един отрепан ML. Той е много отрепан. Той май го предния път тук някъде го снимах. Много ръждив. Ама моя сребърния е от Калифорния, другия от Флорида. Затова още не са ръждесали тотално. Сега пресичаме 41 и след ПДЖ-то се озоваваме в Абот. Сме за 4 PM, 4 часа, Мартин Лутър Кинг, Абот, доказателствено. Работим с доказателство. Ай, десен завой. Айде, Шон пристига, черния, некой му е свалил бронята директно. Направил му е обратен кабриолет. И някой яко, или я правят, или са струшили. Се скривате в двора на Абот и трябва да си оправите документите. Добре, че са само 5 документа. Последния път беха 40 и колко беха, не си спомням. 42 ли беха? 48. Имам ги на снимки, на видео. Почвам да правя документи. Спирам снимките.
след 2 часа и 10 минути висене на Абот взех от трите най-дългото Forward Air, ама те и другите две са за Forward Air, но аз най-много взех, най-много материал. Трейлера е пълен до 5 такива, как се казва, 5 ордера, 5 сметки и най-малката е 5 парчета, аз ги знам какви са, те са големи, другите са по 8. Ама нищо, сега правим деливери, 6 часа и 10 ще стане 7, докато се върне и половина 8. Да. Затова тук БДЖ е ряз газ. Той не може да се мръдне камиона, бе. Не може да отлепи. Не е много натварен. 15 000 паунда най-много да е. 15 000 паунда са 6 тона. Айде тук по 41. Не мисля, кой чак там на магистралата от тук, до 60-ката и там на магистралата.